Според теб, ако ни вкарат в затвора, колко години присъда ще режим? Ако ни вкара затвора, колко години ще ни дадат? Да, Сигурно до живота. Без ама право. какво ще сме направили, че да сме в затвора толкова години? Не знам, сигурно сме почнали да таковаме. Да имитираме килърите в Dead by Daylight. Как точно ще ги имитираме? И вземаме някакви рандом хора и закачаме на куки и такива работи. Мъчим ги. Нещо такова. Това се е бая гадно, бе. Що? Ние ще изтезаваме ората като изроди, бе. Добре. Инвайтвам те. Как ще му удариш, ма? А дойде ли сега при нас, да знаеш, че ще викам всичко? Ето. Ама елама! Ули, не мога, брат! Къде ще иде? Мале, колко ме изнервят тея! Леле! Мале, дано да умрат, наистина. Нямате хил на света. Остави ме да избягам. Само мен и още един трябваше да умори. Еми, все пак дълбока рана заздравява, да лошо дуго не се забравя. Ай, казвай. Дълбоката рана ще заздравее. Но лошата дума, въпреки всичко, тя няма да заздравее. Ага, ма верно ли е това? Да, бе, това цялата версия на поговорката, скоро поговорката. Ма прици. Стой, сега ще разправям още. Слушай ли ме сега? Слушам те. Мислиш ли така цялата версия на Гладна мечка корона играе? Кажи. Неситата мечка, която не се е нахранила, в момента и е гладна. Тя няма как да играе каквото и да било. Дали било на компютъра, дали било да играе с приятели навънка, а въобще и хоро не мога да игра. Разбираш ли? Ага. Това е цялата версия. И те са иначе много съкратени. Примерно... Какво да ти го кажа? Какво още ти кажа? Кай има още някаква скоро поговорка ти кажа? Аз не мога да спа няколко дена да се замислям дали е верно това, че лошата дума ни се забравя. Ага. Верно ли е това? Да. Значи не мога да забравиш лошата дума. Не мога да забравиш лошата дума, но дълбоката рана, тя заздравява, разбираш ли? Ага. Ама верно ли заздравява? Да. Я дай някакъв пример за лоша дума ни се забравя. И примерно, ти като се ожулиш някъде и ти става раничка, нали така? И? Еми тази раничка според тебе, колко време ти трябва за да заздравее? Няколко дена. Грежиш няколко години. А думата, която, примерно сега има дума, където наранила много от срещния човек. Ти кога ще забравиш тази дума?
Ми... Никога. Не е вярно. До утре ще се е забрал. Просто такава поговорката. Аз само такава поговорка, ама не е било верно това. Не е верно ми, как ще е верно? Как ще забравиш? Как не мога да забравиш такова? Как ще такова? Как ще сещаш за да? То до утре се е забравил. Давай, това ти казвам, тя просто така поговорката. А знаеш ли що? Бог прощава, аз не. Що? Това е дългата версия. Казвай. В християнството винаги Бог, Господ Бог или Исус Христос е прощавал на всеки за всеки грях. Защото ние все пак сме хора, всичките грешим. Но аз да ти проста, ако искам, човек. Даже и по-скоро няма да ти проста, е това цялата поговорка. Това е заключението на поговорката. Да бе, това. Ма това за всеки ли човек пример и се казано? отнася. Дай. Сега ще ти дам един бърз пример. Ето, примерно, ти мога да сбъркаш в нещо. Няма значение, човек. Разбираш? Хората, това Исус Христос идва от религията. Че прощава на всеки, който е насътворил някакъв грях. Това нещо той може да ти го прости. Но примерно, всеки човек е индивидуален. И той ако иска, примерно да направиш нещо на някой човек, той може да не ти прости за това къде му направиш. Имаш ли някакви примери съвсем чу да ми кажеш за такова нещо? Примерно ето оня ден, утре, Емчо каза, ай да ходим за риба. Аз викам, Емчо, няма как да отида за риба, моето случай. Защото имам други задачи на това, на главата. Не мога само с теб да се разправим. Той това го приема много лично. И аз му викам, слушай сега, приятелче. Не искам да те обиждам, но просто е невъзможно в момента. Той вика, ебе си путката, майна, аз повече с теб няма да говоря, вика, вече само Лилия ме е най-добрия приятел. Викам, добре. И сега с Лилия се занимава. С Лилия са заедно сега в момента В даже. момента? В момента са с Лилия. С нея ходят за риба. Аз вика повече с предатели, вика не искам да разговарям. Викаме ми... Милой си за риба, като искаш с на забавната и това. Аз да ти дам ли един пример, Семчо? Но като искаш, давай бе. Че много ме интересува, трябва ще кажеш, бе. Това ме уби. С един куршум, два зайка. Най-новата поговорка. Това откъде да видя. С един куршум, два заека. Ти дам ли един пример с един куршум, два заека? Да. Значи разкарваме се аз, Емчо и Лилия. И... че е да сета още някоя. Да кажем Сейбъл. И? Да, и сейфъл. И Емчо вика, дай да ги ебем. Да, ти иди намери кой да е бете. Нема е бете, някой путкаш е бете Сейбъл и Лилия. И така и аз му викам, човек, как ще ги ебем, къде те са мега гнусните? Той ми вика, аре бе. И аз му викам, мило, ама... ти ще си първи.
И това поговорката с един куршум, два заека, защото ебахме и двете. Аз мога да ти дам една друг пример за това. Кажи. В 2.8 Dead by Daylight ми се случваше да стъмна 2 килора едновременно. Ага. Към него с един куршум, с едно пале, 2 хилбилите ударих.